te descarte ni a un de la esporia. Това съм джиколешка да ники. Те някой вече сгънал мантилевата. Някой вече сгънал мантилевата. То има и фейса, са те и бъде и си лягам. Какви си отпивки са ти, где са направи? Търма къде да те не разстаеш. Майко, помаците работят. Пълни обороти. Ти армейци. Само виж мусори. Още кажи откъде са. Идеи на контрапротестите. Кои са? Ай, те спъдем на толкова да мачкаш. Ако не си в Балкана, в Родопите. Майко. Чумен да станеш. Дарек си леко прозорците ти трябва, защото тук нещо за да става, за да се затопля времето. И ке вършкаш от твоите пък нашите затвори. От толкова с духа тега. Да, това на Мартина е добре. Мичо, добре ли ти? Коня. Коня, коня. Добре. Ти добре, ти си си добре. Ти че нита няма. Ще е горе от обския край. Кажеш? Скоро не съм. Спай бърда. Ай, по-циментира. Назад, да? Майко циментира на него. Какво да правят, бачка са? Майко доспаме са. Они ме викат, те кай ни работят днеска. Те ме няма. Половинта съм. Половинта участък. Съмливовата крепост. Тук са го залели с бетона. Питония. Не ли пропадне? Не, то трябва да се сложи нещо отдолу, да държи го оставят. Това е арматури, е много дълго, няма нещо. Но не, дари, аз така казвам, че отдолу трябва да сложат нещо. А честно, що писи, какъвето, ако изпълнят това сложим. За да сега доста добре са да... Няма такъв път, България. Хубава път не си в канала. Това път да шипка е по-хубава. Да, да. Сега не виждал ли си какъв път са правили сега скоро? Не си по-зле отдолу. Не, по-зле, напротив, по-хубаво. Айде, бе, Ники! Почерпи. Имаш пари. И са пари. Сега сме на надморска височина 1335 метра. Все ти ги спукаха ми ушите. Мой ти спукава. И продължаваме да се качелим нагоре. Добре, няма ли да има момент, в който ще започнем да се спускаме? Да, не видим такъв момент. Може да няма такова момент. Моториста е без каска. Кой се е бей той? Сера е бей той. Къпти Велинград, да, един всяко следно са къпи на Велинград, да точно бръкне. Добре, за Мионик най-пракия път, къде е през Пазарджик и Бил Уиндове са уши. Това аз знам, че аз къде е по-прекия път. Сантански е много хубаво.
Не е сигурно. Не че от Гладис си ходил, бе? Аз говори в Гърция, в Кава, гавиш, 4-5 години. Това е се помилил. Със сигурност. Аз не съм ходил от... Ама на кого дума? Там е хубаво, ей. 440 метра. Трябва да стана две спирали. С 100 съм по завоите, ба има чуш, че караш 90. Ама пак аз карам с между 50 и 60. Един чаша всички да заспият, само ще вървя да стои трето. Стрит 8. Брат. Не помага. Не си на Стрит 8. Не помага, байка. Аз ако тръгна да изпреварвам, кога стане? Какво? Ракито? Контра веднага съм набил. Не, това си един път е ти. Прибирам се от Стара Загора с Ланката, с неговата и с малки. И те нямат навика, не знам, държат. Нужно са глупа, трябва да има и 100 очи даже. И ай, пак е точно по едно към едно към всеки този случай. Тръгнах, веднага пак виждам, че не мога да изпреваря. Контра и малки от седалката падна долу. Амичи. Зато и детето се държи или се слага седал столче за дете. Не са го държали. Не са го държали, защото не казвам, че падна. Не остана по маца още малко и сте там. Майко да не чуя. Кафето ни помага, напълно за спиране. Бах, ти трупа. Дребна фармация. Това ти е за бъде малко. Сърница отиваме в сърница. Та ще ми вика сега в магазина сигурно. Ики, мики. Кой е магазин? Сърница ще няма, какво ще правя, ще обрава. Ще отидеш, отрай се, няма да идеш. Но сърца няма, спирам и. Няма ли? Ще кажеш, само гледаш, ще гледаш по пътя Кърпучти. Ти на Велинград не си ми мисля, че ще ми се върху. Да. Очи има. Пламенчо, пламенчо. Не знам, аз ще му отчапам пламенчо. Голям камас от